Значи сега пич ти разправям, какво стана там, като тръгнахме за София. Значи, просто ти така случка в живота си нямаше честки как. Значи тръгваме аз там сега, ние Вер, една мадама нали с мен, това това, ще вземем още един Вер, един ми се натресе, станахме 250 маймуни в колата и ще вземем една мацка от това от Муртак. Муртак, нали такова гледаш часкове това, нали си мислиш нещо, много българска история, отиваме по Муртак, само цигане брат, само цигане обаче бензина на левче. Няма такова като във Варна бензин 250 долара в секунда. Бензина левче да с**ни. Обаче аз бях заредил вече догоре, тъй че си викам беле, няма да зареждам бензин, защото някъде го туре, защото имах една туба, но тубата ни спука, нали, бях налял бензин в тубата, ще да изтече и после ще ме да миришем на и ние на цигани по целия път. Така къде тръгваме там дупки направо инчиграс от всякъде, влиза в дупката, излизаш другата дупка, пълна трагедия. По едно време се залепихме за едно Пежо и ти кам това Пежо както си кара, ама готино Пежо такова. 307 от моите 15 000 струва милион, ти кам, милион, след джанти с спойлери, с шибидаси, с незакво и та отправя къде кара това Пежо, както кара и на две спирачки, викам, мей, ще те тепам, мей, овца. По едно време успях да изпреваря, какво забелязах? И тя си говорила по тъпия мобилен телефон, така го падала под мишница, приказва и карай. Много ясно, че без спирачки, тя още не гледа пътя. Нема карате с мобилни телефони, ей, ще ви тепам всичките по пътя. Един ден съм решил, си купя КамАЗ и който с мобилен телефон, и аз вземи тук тая маска предна броня и в дерето. А в София искам ти кажа, София е пълна селения турболудница. Помолиха ме, защото в хубава кола, да разбираш, така нали съм газар. И ме помолиха да возя на абитюнетка. Взимам аз там на абитюнетката, вози мен и слязва тя прешиви дака. По едно време като духта вятъра, като ти падна шалчето, като си лъснаха, тя стана страшна работа. Както и да майка е гледал отзад с далка, очилата и си да пукаха ти кама от срам. Дъщерята вика там 1, 2, 3, брои до 12 и после вика викам, какво се развикал, че ако знаеш какъв те чака, после като завършиш авария. Радва се детето, абитюнетка сложила рока за първи път живота. Отиваме, падна абитюнетката, вземем там по 100 лева и по 5 лева на снимка. Пак тази снимка е 25 снимки, струва фото 5 лева. Големи газари. И 12 часа, кой къде дошъл, представя се каква е абитюнетка. Това е пълна трагедия. Затова софиянци са и такива заблудени. Тя абитюнетката им заблудена работа. Оттам идва всичко. Това е София, ти ще трябва да ходиш. Кога ще ходим на плаж? Първо трябва да почерпиш, там имаш да ми висиш една почерпка. Там де ти бях дал един кремвирш и малко сирене не са прави. Докато не ме почерпиш, една мастичка с краставички с копър, никакъв плаж. Айде, чао.